Днес ще поговорим малко за слушалки, за характеристики, за усилватели също до някъде и каква е разликата между DT880-32 Ома и DT880-600 Ома и как да направим правилния избор. За всеки ще това видео ще е малко по-упростено, тъй като смятам, че всеки, който се интересува тази тема, вече я разучил, я разчел и така нататък. Не вярвам, че сте чакали ние да създадем канал и аз да направя видео по тази тема, нали? Така че, който се интересува, може да прочете материали в нета, да гледа видеа, да чете книги. В смисъл, темата е дълга и широка и е наистина малко сложничка и аз даже не твърдя, че напълно я разбирам, но разбираме достатъчно, за да мога да направя аз лично себе си правилен избор. И искам също на вас да ви обясня горе-долу какво представлява и как вие съответно може да си планирате бъдещи покупки. Щото и честно казано, на 99% от хората просто не им трябва да знаят всичко как работи. Както и няма и нужда всеки да разбира от всичко. Ето един пример, как работи процесора. В смисъл, сега работи по-различно и 3 ГГц сега не са същото, което бяха 3 ГГц преди, нали? Но когато чуем 3 ГГц, без да знаем точно как работи, ние знаем какво можем горе-долу да очакваме като производителност. Поне днес, в 2022. Така че се надявам в това видео да получим подобно ниво на знание за нещата, като ще говорим за електрическото съпротивление на слушалки, т.е. на импеданс, или както аз ще му викам, импеданс. И също и сила на звук, или чувствителност на една слушалка, или както аз го наричам това видео, SPL, т.е. Sound Pressure Level. Основното, което трябва да знаем, е нещо, което сигурно вече знаете, е, че когато слушалките имат висок импеданс, или имат ниска чувствителност, те свират тихичко. И по принцип, за да свират ни слушалки на колкото си може повече устройства добре, е хубаво да имат SLP от към 100 дБ и така добре познатите ни 32 Ома импеданс. И в ново видео преди време бяхме казали, нали, еди си кои слушалки имат нужда от усилвател, някой беше казал, ти си глупав, нищо не разбираш, тъй като чувствителността им е еди си колко децибела, тъй че те ще свирят без проблем. И да, разбира се, това беше доста глупав коментар, но както знаем, глупавите коментари нас нарадват и ни дават материал за контент. И сега ще опитам да обясня, както казах, сравнително елементарно и накратко, защото темата е дълга и широка, почти е безкрайна и няма нужда да говорим за сумати термини, наименования, цифри, формули. Колкото и повече информация да ви дам, толкова по-малко ще разберете в края на нещата. В смисъл, не вярвам, че някой ще изгледа мазно сложно видео и винага ще разбере всичко и ще го запомни и след 3 години още помни за какво става въпрос. Пак казвам, който се интересува, има много материал в нета, той ще седне, ще отдели време и ще се опита да усвои всичко. Аз искам, като изгледате това видео, след няколко седмици все още да ви е ясно какво сте гледали и да може да приложите знанията, без да ви се налага пак да правите разследвания по темата. Така, първо, импеданс. Значи колкото повече ома, 32, 50, 60, 120, колкото повече ома са едни слушалки, толкова по-силен усилвател ще трябва, за да свирят силно. Добре, това звучи много лесно, ама все пак не е толкова просто, тъй като с динамичните говорители, които са почти най-голямата част от всички слушалки на пазара, съпротивлението не е равно по честотата. Тоест, да, слушалките ще свирят силно, но нещо ще им куца, тъй като да кажем са рейтнати на 32 Ома, пъхте ги в някакъв изход, чуват сигнал, звучи ви силно, но нещо куца, нещо липсва, най-често липсва баса. Защото баса може по-скоро се сравнява на 60 Ома на тези слушалки, на други слушалки може на 40 Ома, на други слушалки може да 100 Ома, може да е по-ниско. Всичко е възможно, но не е равно и това прави нещата малко по-сложни. И затова винаги препоръчваме да имате усилвател, защото така може да извадите най-доброто от съответно продукта или от шалките, които имате, вместо да бъдете ограничени, защото колко по-добър сигнал, толкова по-добър звук. Сега, пак казвам, всички шалки са различни, не казвам, че възжи за всички шалки, особено за тези, които са направени да бъдат подкарани лесно, но казвам, че това е фактор. Добре, сега за всичкото това има по принцип формули, вие, които може да ги проверите, аз няма да говоря за това. Никой няма ги запомни, така че ще дам просто един пример. Да кажем, че имаме усилвател, който е 1 ват или 1000 мВ, да говорим в мВ, или още по-добре,
По-фрапиращо сравнение, мой осевател, той е 5500 мВт и това е на 32 Ома. Т.е. ако шалко са 32 Ома, ще може да ги захраня с 5,5 Вт. До тук е добре. Същия осевател обаче е рейтнат на 120 Ома на 2000 мВт. Т.е. загубихме 3 Вт. И още по-фрапиращо е, че е рейтнат на 600 Ома, т.е. да, може да подкара 600 Ома, но падаме на 380 мВт, 0,4 Вт мощ. Запомнете тая разлика, защото ще бъде от значение, когато говорим за чувствителност. При осевателите, разбира се, има и при цялото съотношение между шалка и осевател, защото те си комуникират, така да го кажем, има освен ватови, има и волтаж. Обаче, там сега няма да навлизаме, за да може, както казах, да е колкото си може по-елементарно всичко. Така, сега да поговорим малко за чувствителност или за SLP. Купуваме шалки, гледаме по характеристика, че са 32 Ома, добре, и са с, да кажем, 100 дБ на 1 мВт чувствителност. Окей, до тук добре. И си казвам, аз мога ги подкарам на някакъв по-слаб посилвател, като да кажем FIO K3, да кажем за пример. FIO K3 може да се провери, нали, по характеристика, не дава към 120 мВт на 32 Ома. Това като цяло не е много силно, но е ефтен клас посилвател и би трябвало да е съвсем достатъчно за шалки, които са 32 Ома и обещава, че са 100 дБ, което значи, че би трябвало да ги подкара без проблем да свират силно. Така, добре. Сега обаче вземем шалки, които също са 100 дБ, т.е. уж са чувствителни, обаче са 300 Ома. Сега тук FIO K3 ни казва, че може да ги подкара с това съпротивление на 13 мВт. Как ви звучи? Т.е. получаваме 30 мВт за 300 Ома. Еми ху, защо това влияе? Нали уж имаме 100 дБ чувствителност? Къде са ми тези децибели? Еми да, но не. Трябва ни мощ, така да се каже. Тоест, за да може шалките, които бяха 32 Ома на 100 дБ SLP, те звучаха добре, за да може новите шалки, които са 300 Ома с 100 дБ, да звучат еднакво силно, пак усилвателя трябва да ни даде отново или да е рейтнат на 300 Ома с шалки, да ни дава пак 120 мВт. Поне, за да може, нали, да се изравни силата на звука. Горе-долу стана ли ви ясно? Да, знам, че пак има много цифри, много термини, обаче няма как. Все нещо трябва да кажем, иначе видеото ще е баш безсмислено. Няма как да е по-лесно от това. Тъй иначе някой разбира, че сега ще почна да коментират как това не е така, онова не е така. Пак казвам, идеята да бъде разбрана тази информация от колко се може повече хора и те нямат нужда от най-подробните подробности. Нито пък аз имам нужда от тази информация. Така, много груба теория. Пак казвам, само на теория. Имат слушалки у вас или ще си купуват слушалки, гледате колко ома са. Добре, да кажем, че са 50 ома. Добре, избирате си усилвател според това. Така, гледате изходната мощ, така да го кажем, която има на около 50 ома, може би ще пише по-скоро 60 или 64, няма значение. Искаме около 50 ома да ни дават, ако може, поне 100 мВт. И тук говорим за шалки, които са с добра чувствителност. Тоест, ако са 98-100 дБ чувствителност, на колкото и да са там ома, да кажем 50. Тогава знаем, че ако взема усилвател, който ни обещава на 50 ома поне 100 мВт, те ще звучат силно. Ако мога да не дадат още повече мВт или ват, или каквото и да е на 50 ома, още по-добре. В смисъл, колкото повече, толкова повече. Така, и пак на теория, защото зависи от много неща, просто да може да си го представите по-добре. Представяме си, че купуваме шалки, които са 50 ома, но този път чувствителността им е, да кажем, 94 дБ. 6 дБ по-малко. Което значи, че за да можем тях да ги подхраним, усилвателя трябва да поддържа не 100 мВт на 50 Ома, а по възможност 120, 130, 140, нали, пак много зависи, но малко повече. Това са груби цифри и се надявам просто да разберете какво е съотношението между какво ни дава усилвателя като мощ и какво ще приеми съответно после слушалката и какво ще остане, защото както видяхте, дори на един мощен усилвател, който има 5 вата,
като ги сложим на 600 ома, просто са губи... Колко са губят? 90%? 95%? Така, сега грубо казано, това беше обяснението ми. Не знам дали има нужда да влизам повече. Ако не сте разбрали, гледайте видеото пак. Ако искате да разберете повече, пак казвам, просто гледайте и учете се и разберете повече от някакви други места. Защото реално всичката тази информация става безсмислена, ако просто си вземете един хубав усилвател. Ако вие имате у вас, сега, нали, разбира се, не всеки има пари да вземе хубав скъп усилвател, но не е нужда да вземете скъп усилвател, просто някакъв усилвател, ако имате у вас и вие ни купувате шалки с 600 ома, вас не въбърка каква е сметката, каква е формулата. Вие ще знаете, че ще ви го подкара просто, нали? Това е като да се взема 30-90-ка, и утре да излезе някаква нова игра и аз да се чудя, тя ще ми тръгне ли на моя компютър, с колко кадъра ще върви? Не. Като имам най-мощната видеокарта, има нова игра, тегля и играя. Разбира се, ако аз съм вкъщи с GTX 560 Ti, ще се чудя, сега новия Witcher 4 ще ми тръгне ли, ама колко кадъра, нали? Тая информация не ти трябва, когато имаш всичко нужно. Но пък тази информация може да ви помогне, пак казвам, в покупката и какво да търсите и какво да си вземете. Колкото повече може да инвестирате в тая техника, усилвателя си седи. Купувате го веднъж по принцип и ако сте сигурни, че често ще ползвате шалки, вие често ще ползвате и този усилвател. Дори да смените в бъдеще с шалките. Така, стига съм се обяснявал. Хубаво, разбрахте съотношения, бля-бля-бля, отшли сте, отделили сте една седмица да научиш повече, разбрали сте как работи всичко, формули, мормали, добре. Обаче, как да си представите каква е разликата между 32 ома и 600 ома реално? В смисъл, окей, разбрахте, че свири по-тихо. Колко по-тихо свири? И колко може да е голяма разликата между 98 децибела чувствителност и 36 децибела чувствителност? В смисъл, звучи нищожно и трудно е да си го представите без да го чуете. И като нямате техниката от вас да го чуете, нямате шалките и така нататък, няма как. Затова смятам, че интересното на това видео е, че аз ще ви дам да чуете каква е разликата. За да може вие да чуете колко е разликата между тези стойности и колко сила може да загубите или спечелите, ако имате правилната техника. Нещо като бенчмарк. Затова, за да може вие да си го представите най-добре, аз съм приготвил един малък домашен тест. Ще направя запис на няколко шалки, които имам, които варират от 16 ома до 600 ома, както и от чувствителност 98 децибела до 87 децибела. И така всички заедно ще разберем как влияят тези характеристики на звука, т.е. колко силно ще свирят шалките. За теста моят усилвател ще бъде на 50% без да го барам. До края на теста микрофонът ще бъде винаги на едно и също разстояние от говорителите на шалките и така ще мога да записам музиката, която възпроизвеждат шалките при едни и същи условия и само разликата ще е съответно характеристиката на шалката и съответно колко силно ще свири тя. Също така някои от тези шалки по принцип поддържат и балансиран сигнал, но за да е честно всички ще ги подкарам само на не е балансиран ми изход, за да може всички да получават една и съща мощ, така да го кажем, от този усилвател, който имам, тъй като ги пъхнем в балансиран, автоматично ще получат повече, ще се учат по-силно, така че няма да е честно. Нека да започнем, напуснем теста и после ще коментираме допълнително резултатите.
Така, сега, аз чух нещата, вие чухте нещата, както казах, тестът е направен при условия, така че да запишем горе-долу това, което бихме чули ние с ухото, ако ползваме един и същи волюм на усилвателя и само сменяме слушалките. В случая почвам с тези, които най-лесно се подкарват, а именно Sony, и разбира се, те свирят най-силно, тъй като са само 16 ома. И веднага чуваме разликата с DT880 32 ома, които имат и малко по-ниска чувствителност, но исках да добавя и в графата колко е разликата в децибелите, в осъзаемата разлика в звука, в сравнение с първите, т.е. сравнение с Sony-то, тъй като те са, тях ги водим, нали, базата, оттам тръгваме колко по-тихо свирят другите. Може и по-силно да свирят, но за съжаление никога не свири по-силно спрямо Sony-то. Така, всички виждаме, че колкото по-голям импиденс има, толкова по-тихо свират слушалките. До тук добре. Също виждаме, че когато чувствителността е по-ниска, както е в случая на Head, те са само 42 ома. Обаче 87 децибел чувствителност и свират доста тихо. Сега нямам тук DT880 200 и 50 омови, но според мен ще звучат колкото звучат headphone в тази ситуация, тъй като те ще са 250 ома, но чувствителността им ще е 96 децибела. Предполагам, че там минус 12, минус 15 децибела ще имаме в този тест, и ако запишем силата на звука, гордо там ще спаднем. Нещо интересно, което виждаме, е първо, Rock Delta Core, колкото да търся никъде в интернет, не ми казват каква чувствителност имат. В смисъл, няма такава информация. Има за микрофона, но няма за слушалките. Тъй като са 32 ома и звучат доста близо до Sony-то, които са 16 ома на 98, предполагам, че или са 98 дБ, защото са малко по-тихи, или може и да са дори 100 дБ. Не мога да кажа, предполагам само. Защото разликата между DT880 32 ома и Rock Delta Core 32 ома е големичка. В смисъл, горе-долу 6 дБ разлика чувам аз. И тъй като DT880 са 96 дБ, предполагам, че Delta Core са 98, 100, 102, нещо такова. И стигаме до DT880. Нали, двете крайности. Едното е слушалка с много висок резистенс, т.е. импиденс и съпротивление и така нататък. И е 600 ома. Тя е просто смърт. Тази слушалка най-добре я подкарах, като я вързах към усилвателя на колонките ми. Тъй като един усилвател за тори за тон клони има джак за слушалки, там сигнала, който ми пуска, е малко намален от тези 50 вата, които той поддържа, но пак е доста силен. Проблема е, че не е качествен сигнал. Да, аз мога да ги увелича много силно и да гръмнат, но пищят. Не пищят, ми има дисторшън. Затова, когато имате дисторшън, най-често не е от слушалката. Ако увеличите и имате дисторшън, ох, тая шалка е гадна, тя криви. Това е от усилвателя, не може да смогне. Затова има слушалкови усилватели, тъй като работят на друг принцип. Това пак друга тема. Сега в този тест, както казах, усилвателя беше... само да кажа, интересно ми е, че Sandy Audio Iva и DT880 са почти, с еднаква характеристика. Обаче Sandy Audio-то звучи малко по-силно. Смятам, чува се повече бас. Честно казано, малко too much бас се чува, а самите слушалки няма толкова бас. Тъй като са планарни, planar magnetic, мисля, че там от към записа има някакво разминаване. Но като ги слушам на ухо, не на микрофон, звучат наистина малко по-силно, отколкото DT880. И това е доста интересно. Това е добър пример как една слушалка, ако е динамична, ако е лентов говорител, ако е планарна, ако е просто друга технология, това също се отразява на характеристиките. Също така, всяка една фирма смята по друг начин. Тоест, малко е като температурите с процесорите, как ги смятат AMD, максималните и как ги смятат Intel и така нататък. Тук също. Не знаем как са ги измервали да стигнат до чувствителността.
Много е относително, но този тест смятам, че всички успяхме да чуем горе-долу колко е разликата и каква е разликата в едното, в едната или другата крайност и да се върна на DT880-600 номер. Никога не си ги купувайте, аз мислих, че те ще са най-доброто. Като звук, като ги слушам едно до друго, аз едва мога да разбера каква е разликата, тъй като трябва да свалям, трябва да увеличавам, трябва да намалям. Просто имат нужда от още повече мощ, отколкото моя усилвател може да им даде, а той е рейтнат на, пак казвам, над 5 вата на 32 ома. Абсурдни са. Защо ще направят шалки, които са 600 ома и няма да имат балансиран джак? Защо? Това е малумно, просто защото могат. Еми ху. Чел съм в нета, че те са звучат толкова уникално, най-доброто, бла-бла-бла, не. За мен лично, по мой вкус, по моя тест, аз предпочитам 32 омовите. Сега нямам 250 омовите, но изключете 600. А ако имате усилвател, вземете си 250 ома, най-вероятно ще звучат малко по-добре и ще може да захраните с вашия усилвател, ако и той е сравнително мощен, тъй като пак ще ви трябва нещо добро. Ако не, взимай си 32 ома, пак виждаме, че не са най-лесните за захранване. Имат нужда от малко повече ток. Предполагам, че заради малко по-ниската чувствителност, но те са избора за почти всеки. С или без усилвател. Но пак имат нужда от усилвател. Така, същото, което искам да кажа, това ще да кажа, да, бях забравил. В моя тест моят усилвател беше на 50%. Нали? И сега някой ще каже, значи така ще свират, ако аз се взема усилвател, който поддържа, да кажем, тези 100-200 мВт за 32 ома и се взема слушалки на 32 ома и такава чувствителност, бла-бла-бла. Така, това, за което говорих по-рано, да, слушалките най-вероятно ще свират, но ако вземете усилвател, който отговаря на този, той е само пример, аз дарах само пример, не мога да кажа с яснота нищо, но ако вземете усилвател, който покрива минималните изисквания на хартия за едни слушалки, това означава, че трябва да увеличите усилвателя на 100%. Първо, това означава, че не може да отидете на повече. Нямате място за повече, ако искате по-силно. Нямате място за повече, ако случайно вземете слушалки, които са малко по-нечувствителни или са с повече импиденс. И второ, не искате усилвател, който работи на 100%. По принцип, особено в ниския клас. В ниския клас, ако много го увеличите и го карате на 90-100%, също се очаква да ви криви. Той ще звучи най-вероятно най-добре на 50 до 80% волюм. Така че имате го това предвид също. В смисъл, забравя да го кажа по-рано. Важно да кажем, че тук аз хубаво го карах на 50%, но ако увелича на 100% тези DT880, аз на мен не ми криви, защото то почти не мога да захрани. В смисъл, чувам едва достатъчно, за да ми звучи добре. И съм на 100%, на моя усилвател. Така че, не знам дали това видео беше от полза, не знам дали разбрахте нещо, но накратко. Може да видите пак графата, ако слушалките са с голям импиденс, т.е. над 32 ома, бих казал дори над 50-60, вече може да замислите, че е много, имате нужда от усилвател. Ако са 32 ома, ще видим, трябва да видите каква е чувствителността. Ако чувствителността е по-ниска от, съответно, както показа нашия тест, 98, също може би ще искат леко усилвател, пък ако са 96, е доста вероятно да имате нужда от усилвател. Да не говорим, ако още по-ниско, както е в случая на HET. Пак казвам, HET импиденса има 42 ома, обаче имат нужда от много сериозна усилвател, за да може да звучат качествено и силно. Надявам се това видео да ви е било интересно, полезно и разбира се, очаквам всички разбирачи да кажат как всичко ми е грешно, нищо не съм разбрал, нищо не съм обяснил и така нататък в коментарите. И може би по-нататък ще ми дадат материал за още едно видео. Това беше от мен за сега. Кажете ми ви дали имате усилвател, дали това видео ви е променило мнението малко за мнението за усилватели, смисъл до сега сте били за комия и сега сте си казали, май виждам някаква разлика. Смисъл, интересно ми, имаше ли смисъл в това видео? Благодаря ви, че гледахте, не забравяйте се абонирате за още такива видеа и други видеа и дарете един лайк, ако ви е харесал и не забравяйте най-важното, дислайк, ако не ви е харесал.
ако може, натиснете дислайк, после го натиснете пак, за да се махне, и после натиснете още наш трети път, за да ми дадете два дислайка. Благодаря, че гледахте. Аз бях Николай от Сетапан. Чао, чао!